Правя този клип, за да може да ме види семейството ми от България. Майко, татко, здравейте. Говори Камен. Жив и здрав съм. Работя за Boardwalk Fries, ресторант в Ocean City, Мериленд. Часът тукашно време е 9:43 на 5 юни 2008 година. Искам да заявя, че ви обичам и че съжалявам за грешките, които допуснах, и че не можем по някои въпроси да се разберем с вас. Пожелавам на всички, майка, татко, роднините и приятелите, живот и здраве и до скорошно виждане. До скорошно виждане и нека скоро бъдем заедно.